Ще споменати ти винаги беше моето име. Аз не случайно съм тук, защото смятам, че в исканията на учените от БАН има смисъл, те имат своето право и имат своето национално основание за това. Мисля, че цинизъм да запишеш в закона за бюджета, че научните изследвания са твой приоритет, да намалиш общите средства по функция наука и да съсипеш и без това драматично ниски бюджет на БАН. Твърдя, че те ще имат своите защитници в академията. Надявам се на здравия смисъл, мисъл, разум и желание и политическа воля на колегите ми от ГЕРБ, за да можем да вземем едно разумно решение между двете четения, да решим проблема с бюджета на БАН. Тоест, вие категорично ще браните исканията на БАН в комисията? Категорично да.